Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в днешното видео на 1 юни. Честит празник на всички дечица! И днес искам да повдигна една тема, която смятам, че е много актуална в последно време, с успехите на много българи в нещата, които се занимават. И за това искам малко да си поговорим за щастието, за успехите, за това как се чувстваме, каква е нашата самооценка и дали можем да имаме и щастие, и успехи едновременно. Днес ще си говорим за това. Ако някой има въпроси, може да ги остави долу в коментарите. Ако гледате видеото по-късно, тогава може да ми пишете на лично съобщение или пак долу в коментарите. Аз когато ги видя, мога да отговоря на тях. Надявам се, че се чува и се вижда. Първо, какво значи успех? За всеки човек това е много различно понятие, но като цяло, ако можем да обобщим, успехи това са неща, към които се стремим, независимо къде, може да са по-малки, може да са по-големи. Разбира се, в зависимост от възрастта и това, което се занимаваме, успехите са най-различни. За едно малко дете да си вързва само обувките, да се облича, това е успех. За един ученик да има там шестица по някаква дисциплина, по някой предмет, който му е труден, това е много голям успех. За студенти да си вземат изпитите в сесията с хубави оценки, това е успех. За човек, който е на работа, успех е да може да си върши работата по начин, по който на него му носи радост. Сега, тук не коментирам хора, които искат да си вършат работата, но ако може някой друг да им я върши и използват такива стратегии, в които нищо да не правят, някой друг да направи нещо вместо тях, аз в този случай няма да го обхващам в това видео. Тук сме се събрали хора, които имат някакви лични стремежи и си задават въпроси как да ги постигнат. Така че ще се насочим в тази тема. За да знаем първо дали сме постигнали един успех или не, ние трябва да имаме стандарт. Какво означава за нас успех? И сега в този момент, който гледа това видео, може да си отговори сам за него или да си го напише с едно-две изречения. Какво за него е успех? Сега в този момент. В момента, в който се намира, в етапа от живота, в който се намира. Може да е свързано с работа, с някакво личностно развитие, с отношения с други хора, най-различни неща. Какво е успех за мен в този момент? Написвате си там с едно-две изречения. И следващия въпрос, как това нещо да го върша с щастието и защо с също щастие и благоденствие какво е. Има едно масово разбиране в момента, което може би е продукт на нашето време и на медиите до някъде, че човек трябва да бъде щастлив, че човек трябва да се стреми към това щастие във всеки един момент. Понеже ние сме човешки същества, не роботи, няма как да бъдем само в едната крайност или само в другата крайност на нашите емоции. Ние изпитваме както щастие, така и нещастие в някакъв момент и това е абсолютно нормално. Ние не можем да бъдем само в единия регистър на емоциите, високи или ниски. Постоянно те се сменят. И за да бъдем щастливи, сега за някои хора щастието също е разтегливо понятие, но все пак човек, за да се чувства щастлив, първо и трайно, за да бъде щастлив, това означава той да има успехи в нещата, които иска да прави.
Ако обаче, представете си, човек е щастлив през цялото време, примерно ходи на почивки, ходи да пие кафе с приятели, прекарва някакво време по приятен за него начин, отива, купува си там нещо от мола, той получава допамин, който, нали, в този момент му създава това усещане за щастие. Ако вие тези неща ги правите там 5, 10, 20 дни последователно, тия неща вече ще спрат да ви носят щастие и ще искате нещо друго да правите, което да ви осигури това чувство. И за да бъде то трайно и устойчиво, това означава, че то трябва да е обвързано с нещо по-смислено от това ние да пием кафе и да съзерцаваме там 1 час, примерно. И ако всеки ден ние се стремим точно към този вид щастие, в един момент е много вероятно да придобием едни депресивни симптоми, в които ние първо сме изгубили смисъла от това, което правим, и второ, свикваме с тия неща всеки ден и искаме нещо друго, защото то е част от рутината. Така че, според мен, имаше преди време бях чела, че на едно място пише: щастието е наказание и погрешна цел. И в първия момент не можах да разбера какво има предвид човека, който го казва, защото как така наказание, уж се стремим към това нещо, то е хубаво, пък наказание. И така като помислих нали, задълбочено, разбрах какво искал да каже, че ако наистина постоянно ние сме в това състояние, то почва да ни кара да се чувстваме не само недобре, ами зле, защото ние нищо не правим. Благоденствие е едно друго близко понятие до щастието, което обаче ни носи един траен резултат. Тоест, ако щастието е да направим нещо тук и сега на момента и да получим едно приятно усещане, благоденствието е малко по-различно. Благоденствието това е да правим някакви неща, които не са ни особено приятни, в името на това след време да получим едно трайно усещане за успех, радост и щастие. Например, ако сме в университет 5 години и учим за нещо, което ние искаме после да ни стане професия, да го практикуваме, да ни минава така времето и за това нещо да получаваме пари, не бих казала, че едно 5-годишно такова пътешествие носи абсолютно през цялото време щастие на човек, дори напротив. Защото в този момент човек губи време в това да чете книги, да ходи на изпити, да излиза от зоната си на комфорт, да пише домашни. Това не е някакво състояние на щастие. Обаче накрая, ако той е постигнал това, което иска, ако накрая, след като завършва своята магистратура, например, или бакалавър, той решава, че това нещо много му харесва, че той е на точното място, че тази работа го вдъхновява, кара го да бъде в потока, това означава, че той получава едно трайно усещане на щастие, че тия 5 години не са били на празно. И че той е научил неща, които в живота му ще му бъдат от полза. Така че, по-скоро, според мен, и аз се стремя към това нещо, по-скоро към благоденствие, отколкото към самото щастие. Не казвам, че е лошо човек, примерно, да си купи една нова рокля или да отиде някъде на едно пътешествие. Естествено, това са много хубави неща. Когато обаче са подкрепени и редувани с други занимания, които ни носят по-скоро благоденствие във времето. Ходенето на фитнес, спортуването, когато особено сме повече килограми, със сигурност едни носят радост и не ни носят щастие. Особено първите пъти, когато ходим и когато започваме такова начинание. Обаче, когато във времето човек отслабва, човек започва да се чувства по-добре, по-жизнен, с повече енергия,
Тогава той разбира, че това време, което сме го отделили за това занимание, то наистина ни е донесло едно трайно усещане, че това нещо не е било напразно. И сега може да си напишете на едно листче или да си помислите за някакво кратко време, какво е за вас щастието, как може в ежедневието си да отделите някакво време всеки ден, за това да се почувствате малко по-щастливи, да си почините, да получите някакво удоволствие. И как във времето, примерно, как се виждам след 2 години, ако започна да правя сега нещо, което не ми е особено приятно, и след 2 години получа този резултат, който аз искам да получа, или частично вече се стремя към него, какво е това занимание, което аз бих започнал да правя, да практикувам. Защото, например, ако разглеждаме един успех на човек, който е вложил много време и старания в нещо, както са, например, нашите спортисти, както са златните момичета. За да получат златен, сребърен, изобщо някакъв медал на някакъв вид състезание, те колко години са вложили преди това, което не може да се нарече щастие. Тоест, те са ставали рано сутрин, те са имали определен режим, те са имали неща, които трябва да направят, трябва да отделят определено време всеки ден, за да могат да постигнат това нещо след 5, 10, 20 години. И ако тези хора са си казали, не, това е твърде сложно за мен, аз не искам да се стремя към това нещо, аз искам да бъда просто щастлив, какво става? Те нямаше да получат тези успехи, които имат, защото нямаше да отделят това време. Тоест, стремежа към щастие, към понятието от гледна точка на консуматорство, от гледна точка на това, че капитализма и времето, в което живеем, трябва да си произвеждат някакви неща и други хора трябва да ги купуват. От една страна разбирам, защо се говори постоянно за щастието и как трябва да се стремим към него, но нека да се стремим умно към това понятие, към този процес, така че ние да си повишаваме самооценката. Защото ако сега спрем и си помислим, кои са най-щастливите моменти от нашия живот, ние ще се сетим там за някаква екскурзия, където сме били, или някакво време, което сме прекарали с приятели. Обаче, истинските неща, за които ти ще се сетиш, вярвам, че са много по-задълбочени. Това са неща, които вие сте учили за определен изпит, изкарали сте някаква оценка, влязли сте в някакво учебно заведение или пък сте си подготвили много време за някакво интервю за работа. Взели са ви на тази работа, която много сте искали да отидете. Или сте кандидатствали някъде, където примерно 20 човека са се борили за едно място. И вие сте го спечелили това място. Вие ще се сетите точно за тези моменти, когато ви е било трудно, обаче въпреки това вие сте си подготвили за нещо и сте спечелили в този момент. И сега си напишете нещата, за които се сещате, успехите, които сте имали във времето, независимо на колко години сте. Аз съм сигурна, че всеки един човек има някакви лични успехи, с които много се гордее. Разбира се, има и разочарования, но те са пътя към това да постигнем това, което искаме. Така че напишете си ги винаги, когато ви става трудно или се колебаете дали да започна нещо или да не го започна. Така хората обичат първи от месеца, затова днес го снимам това видео. Ако от днес искате да започнете нещо или от утре, какво би било то? Каква е моята цел? Какво искам да постигна, така че после да бъда щастлив? Защото виждам, че така има едни семинари, примерно, на тема как аз да бъда по-уверен, как да имам по-висока самооценка, примерно 2 часа семинар.
там прави се нещо, в което ние да повишим нашата самооценка, обаче това е един път на всеки един човек. То не става с 2 часа изкупуване на един курс, а става с това ние всеки ден да правим нещо, за да постигаме нашите цели. Когато ние постигаме нашите цели, нашата самооценка се вдига. То не става с това да прочита една книга и да стане нещо бързо сега на момента. Това е нещо, което за да бъде трайно трябва да бъде във времето доказано и колкото повече усилия ние полагаме в тази насока, толкова повече нашата самооценка се вдига в един момент. Не случайно казват, че за да станем добри в нещо, трябва да отделим примерно 5 години или там всеки ден по 8-10 часа в нещо, дълъг период от време и в един момент това нещо ние ставаме по-добри в него. Ако сега започнете да учите нов език и всеки ден примерно си отделяте 1 или 2 часа, след 1 година си представете колко много ще сте напреднали в това нещо. Или всеки ден по половин час тренираме нещо. Или всеки ден по половин час четем. Няма значение. Определете си някаква цел и ако се чудите дали да започна да правя ново нещо сега или не, просто хората, които веднага им излизат съпротиви, нямам време, кога ще го правя това нещо и сега ми е натоварено, изморен съм. Вижте си настройките в телефона, колко време вие отделяте да си проверявате социалните мрежи, да поръчвате някакви неща в интернет и ще разберете, че вие имате време. Просто не го използвате правилно. Отделете от това време, което използвате за социални мрежи, за някакви други неща, свързани с телефона, слушане на подкасти, гледане на филми. Просто си отделете от това време да правите нещо друго, да започнете нещо ново. Може да са упражнения, нов език, йога, каквото искате. Или да готвите, там някакво хоби да развивате. Отделете си половин или 1 час на ден, или пък на няколко дни, там някакви дни в седмицата, в които вие да правите това нещо. Правете го примерно 1, 2 месеца, 3 и си помислете, или просто след 3 месеца си дайте някакъв срок, някакъв ден, дали ви се е повишила самооценката. Със сигурност отговора е да. И със сигурност това време, което вие сте вложили в самите себе си, ще ви се върне. Пишете ми долу в коментарите какви успехи имате и по този начин хората, които гледат това видео и които си мислят, аз нямам никакви успехи, ще послужи наистина за едно вдъхновение на другите, защото понякога си забравяме успехите, които сме имали, малките победи, които сме имали всеки ден. Благодаря ви, че гледахте това видео. Пишете долу в коментарите, наистина също може да дадете идеи на хората, които се чудят какво искат да развиват. Какво хоби бихте развивали, например, или какво искате да подобрите в себе си. Благодаря ви, че гледахте това видео. Пожелавам ви един прекрасен ден, понеделник и месец и нека то е едно начало на едно вдъхновение на всички нас и едно ново начало на лятото. Чао и до скоро!